Това е посветът нас в 9 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! За течна класифицирана информация от служба Държавна агенция разузнаване съобщи съпредседателят на ППДБ Атанас Атанасов в ефира на БНТ. Според него ДАНС не са извършили детайлна проверка и преписката е била прекратена. Атанасов отново упрекна президента, че влияе на службите, които са под негово ръководство. Става въпрос за изтичане на класифицирана информация и за осветяване на служители на разузнаването, което е много тежък провал. Изтичане на информация към кого? Когато тя изтече тази информация, винаги има риск да бъде прихваната от чужди разузнавателни служби, нали? И аз отивам по-нататък в това, което е достигнало до мен. А кой го е замел, казвате? Стигнал се до нас? ДАНС го е замел. ДАНС, разбира се, са извършили повърхностна проверка и всичко под чергата. След скандала в болница Лозенец, коментар на дългогодишния директор на здравното заведение, професор Любомир Спасов, който беше уволнен през 2021 година. По думите му, не може да се прави паралел между установените в момента злоупотреби в болницата и нарушенията, за които е бил отстранен. Той е категоричен, че в момента не може да става въпрос за техническа грешка. Няма никакъв паралел. В момента има доказано и свидетелство от колега, който е вътре в инвазивната кардиология, в самото отделение, и той казва, че няма извършени такива процедури. Между другото, готви ли се наистина неговото обвинение, защото пък негови колеги са и в болничен знак на протест и така нататък? Значи, след като бях освободен в последните няколко години, болницата бяха изгонени почти всички квалитетни специалисти. В момента болницата не разполага с много голяма част от имената. Доцент Хазър Басанов е част от моя екип. Аз на времето го привлекох. Един изключителен специалист, както и колегите в кардиологите. И това е последното островче, което остана в болницата, което просто не е разбито и не е разорано. По разследването за 100-те хоспитализации, за които се твърдаше, че са били фиктивни и болницата е получила 200 000 лева, професор Спасов каза, че парите са били възстановени на здравната каса и прокурорската проверка е установила това. Относно скандалът с трансплантациите, след които Спасов беше уволнен от тогавашния министър Стойчо Кацаров, той обясни, че наистина е имало граждани на чужди държави, които са били донори, но те са имали изрядни документи, че са близки на пациентите. По думите му, ако е имало нарушение, те са били още на границата при проверката на документите на тези хора. Професор Спасов коментира и скандала с луксозния апартамент в болницата, за който стана ясно в медиите миналата година, след като от ръководството изненадващо го открили. По думите му, всички са знаели за него, обзаведен е с лични средства и е бил място за релакс. В три области от днес учениците преминават към онлайн обучение заради грипната епидемия. Във Варна и Пазарджик ще се учи неприсъствено до 5 февруари, а в Перник до 9. В момента онлайн учат всички ученици от област Пловдив, както и две училища от област Габрово. От утре и в София област и Ямбол. Също от утре Бургас става първата област, в която се въвежда грипна ваканция. Преминаването към онлайн обучение и грипната ваканция има за цел ограничаване на разпространението на грипа, тъй като най-много са болните на възраст между 5 и 14 години. Яслите и детските градини остават да работят, но при строг филтър. Остават в сила противоепидемичните мерки в Смолен, Габрово, Велико Търново и Шумен. Последната област, която обяви грипна епидемия, е Хасково. Мерките там влизат в сила от утре. По данни на Националния център по заразни и паразитни болести, с най-много болни е Софийска област. Войната в Украйна. Атака с руски дронове срещу втория по големина град Харков от тази нощ. Кметът Игор Терехов съобщава, че са нанесени щети по най-малко два жилищни блока. Има и горящи автомобили. В една от сградите е избухнал пожар, има пострадали. Според губернатора на Харков, градът е атакуван с поне 6 дрона. Нападение в района имаше и през вчерашния ден. А в Румъния мръзовита зима скова централната част на страната. До минус 24 градуса по Целзий се понижи температурата в Интурсура Бозолуй в Трансилвания. Районът не е газифициран, а местните се отопляват предимно на печки на дърва.
Въпреки смразяващия студ, оказа се, че жителите на област Ковасна не планират извънредни мерки. Отворени остават дори училищата. В района почти всяка зима термометрите отчитат между минус 20 и минус 30 градуса. Единствената по-специална грижа е за животните, на които се дава топла храна. Опасения има и за земеделската продукция. Какво ще бъде времето у нас? Вижте след секунди от Павлета Терзийска. Още новини гледайте в 12 на обяд.